Nega pozdruči specijalno od najpregrasi del Šervaži, najpregrasi del roditelji. Pozdravljavam varvodo semejso, pozdravljavam svički gosti, като каза добре се дошли на този прекрасен садбен ден. Оласти! Айде, шефе! Айде, шефе! И така пристига първата банкнота от 50 точки. Поздравяват сватове, поздравяват шоферите и цялото семейство. Също така поздравявам всички гости да са живи и здрави. Нега пристига пари, омато и рушен оригинално за сватбарите, самодушенците, за всички гости, за целия ресторан. Най-вече за ложката генерала. Агиоз Нечо, Гагинаве, и пристигат още 50 точки от Азарицата. Поздрави за всички гости, оригинално. От самарката за сватовете, за всички гости. Ой, парите! Идем оригинално за сватбарите. Най-новата талава от Манго талава. Идемо! Пластико. Идемо! Оркестър Стенчопе, чампиони! Айде! 1, 2, 3, са! Може и малко само да. Со! Идемо! Айде, Манго талава! Идемо! Аре, пускай, пускай! Чорбаджиите, о, Денис оригинално, Яша, Яша, Ареки Сол, айде! Идемо! За най-яките чорбаджи! И отиво за Венци Патрона, още 50 ночки! Ареки Сол! Yeah.